Разкажи малко за себе си. Казвам се Ивайло Минов, режисьор съм, на 37 години ще стана след малко. Как реши да се занимаваш с кино? Бях журналист и не ми беше достатъчно и реших да тръгна натам. Почнах от театъра, но се прехвърлих към киното. Кой е най-големият ти стимул да го правиш? Това, че е различно всеки ден. Кое беше най-голямото ти препятствие по време на професионалната ти кариера? На мен най-ми е трудно да пиша. Писането, идеите, първоначалното създаване на истории и герои. Имаш ли бъдещи проекти? Винаги имам, да. Разкажи ни малко за тях. В момента това, което ми е в главата, са две идеи, два проекта за късометражен филм, доста различни един от друг, като един се надявам да кандидатстваме и да вземем държавно финансиране, другия цял идеята е да си го направим сами. Какво е за теб София? София е едно място, което понякога се чувства много добре и не мога да си обясня защо. Кой е любимият ти квартал? Центъра. Как си представиш успеха в киното в България? Това, което се случва в последните години, да набере скорост и да продължи да се правят качествени филми от много различни хора, да се даде среда, в която да се храним един от друг. И да не се настъпваме постоянно по кокалчетата на базата на някакви недомислени правила. Защо си тук? Тук в България ли? В момента, съвсем честно казвам, защото си гледаме с жена ми детето и тук в момента ми е най-спокойно и най-добре. Кое е най-голямото ти професионално постижение? В последно време, може би наградата на паркинг за най-добър късометражен филм, ако трябва да го измеряме по този начин. Иначе, това всеки следващ проект да бъде по някакъв начин по-добър от предходния. Как се виждаш след 5 години? Абсолютно нямам никаква идея как се вижда след 5 години. Ако е в професионален план, надявам се да продължа да снимам интересни неща. Иначе живота къде и как абсолютно не знам. И не правя такива планове. Кой е филма, който мечтаеш да заснемеш? Не знам, още не ме е намерила идеята. Какво искаш да покажеш във филмите си? Както много режисьори предполагам, искам да покажа някаква истина. Как изглежда идеалният киносалон? Идеалният киносалон? Стар, с червени седалки, с прах във въздуха, който се вижда на лъчите на прожектора, и пълен над 50%. Кое е най-хубавото ти професионално качество? Трудно ми е сам да се оценя в тази посока, но не знам, може би някакси търпение. А най-големият ти професионален минус? Понякога съм много неорганизиран и несериозен. Кажи ни 2 думи за съвременното българско кино. Спънато, но с потенциал. А 2 думи за блок кино? Чакам с нетърпение. Благодарим, желаем успех! Мерси и аз.